Ботанически продукти за растителна защита, като зелени пестициди. Алтернативна възможност за контрол на неприятелите при зеленчуковите култури. Лекция на доцент доктор Венелина Янева от Института по зеленчукови култури Марица в Пловдив. Химичните инсектициди се използват от десетилетия за контрол на неприятелите, които нападат зеленчуковите култури и принасят инфекциозни болести. Те могат бързо да компрометират продукцията и лесно могат да бъдат използвани за контрол на популациите от насекоми, особено при необходимост да се покрият големи площи, но това има цена. Токсичните вещества, които съдържат, могат да навредят на здравето на хората и на околната среда, докато някои неприятели могат да оцелеят и да станат устойчиви. Приблизително 500 вида насекоми са развили тази способност през последните 50 години, струвайки на селското стопанство загуби от милиарди долари всяка година. Нарастващите опасения включват запазването на токсичността на химичните пестициди в околната среда, остатъчни количества, токсично въздействие върху нецелевите организми, включително и хората, резистентност на неприятелите към често използваните инсектициди, навлизането на нови инвазивни видове и географското разширяване на ареалите на установените неприятели. Тези опасения накараха европейските законодатели да гласуват за забрана на неонитротиноидите, едни от най-широко използваните инсектициди в световен мащаб. Подхранвайки усилията на изследователите да намерят по-екологични начини за контрол на вредителите, които са отговорни за 40% от загубите на реколта в световен мащаб. Част от проблема с конвенционалните инсектициди е, че те могат да отровят както вредните, така и полезните насекоми, включително и медоносните пчели. За да разреши тези проблеми, финансиран от Европейския съюз изследователски консорциум работи върху ново поколение биопестициди, които са специфични за вредителите, безвредни за хората и не развиват резистентност. Към тази група продукти се отнасят и ботаническите инсектициди. Европейския съюз прилага много и различни тактики за ограничаване на използването на конвенционалните пестициди в земеделието, не само защото са вредни за човешкото здраве, но са и заплаха за околната среда като цяло. Зелените пестициди са алтернатива на синтетичните инсектициди в селското стопанство. Зелените пестициди или още така наричаните екологични пестициди са получени от органични източници. Те не причиняват вреда на хората и животните, на местообитанията и екосистемите. Ботаническите пестициди са получени от растителни източници. Спектър от тези продукти непрекъснато се разширява, което налага познаване на техния механизъм на действие. Много растителни екстракти съдържат алкалоиди, естери, глифозиди и други и притежават фитопестицидни свойства. Растителните вещества, използвани срещу неприятелите, могат да имат антифидантно, репелентно или токсично действие. Растителните етерични масла показват широк спектър на активност срещу неприятелите, варираща, както казахме вече, от антифидантно и репелентно действие до регулиране на растежа, до възпрепятстване на яйцеснасянето и унищожаване на насекомите. Последните изследвания показват, че някои химични съставки на тези масла взаимодействат с нервната система на насекомите. Те отговарят на критериите за намаляване на риска от пестициди. Тези растителни масла са добре приети в земеделската практика като зелени пестициди. Докато развитието на резистентност продължава да бъде проблем за много синтетични пестициди, то тя се развива много по-бавно към пестицидите на етерично маслена основа. Минералните и растителни масла, познати вече в практиката, успешно могат да се включат в растително-защитните технологии за контрол на неприятелите. Те са алтернатива, даваща шанс на природните регулатори. При разработването на системи за борба с прасковената листна въшка, един от основните неприятели при отглеждането на пипер, е проучена ефикасността на различни масла, приложени самостоятелно или в комбинация с някои инсектициди. Висока инсектицидна активност прямо този неприятел е установена при приложението на сурово соево масло,
а рафинираното рапично масло значително намалява инфектираните с краставично-мозаичен вирус растения. Етеричните масла от анасон, копър и босилек имат токсично действие и редуцират плътността на микросперсици. Проучва се и действието на подобни маслени екстракти от етерични масла и водни растителни екстракти срещу памуковата листна въшка, един от основните неприятели при тиковите култури. Ефикасността на етерично масло от розмарин е оценена срещу обикновения пъжнообразуващ шакар, както и ефектите върху доматените растения, гостоприемници на неприятеля. Резултатите от лабораторните биотестове показват, че чистото масло от розмарин и пестицид на основата на масло от розмарин причиняват пълна смъртност на акарите при концентрации, които не са фитотоксични за растението гостоприемник. Комбинираното използване на растителни масла с инсектициди дава възможност за редуциране на дозата на последните, в резултат на което се постига добра биологична активност и намаляване дозата на химичните продукти. Много етерични масла имат инсектицидни, фумигантни, атрактивни и репелентни свойства срещу широк спектър от насекоми с известна селективност. Инсектицидите на основата на етерични масла са активни срещу различни видове, бързо проникват и нямат токсични остатъци в третираните растения. Наред с положителните качества, при тях са регистрирани някои проблеми – летливост, разтворимост и окисляване, което играе важна роля за активността, приложението и устойчивостта им. Поради тази причина новите формулировки с нанотехнология, така наречените наноформулации, могат да разрешат тези проблеми и да предложат множество предимства. Така че капсулирането на етеричните масла има значителна перспектива като търговски инсектицидни продукти. Индия и Китай заемат водеща роля в заместването на синтетичните пестициди с алтернативни, естествени растителни биопестициди. През последните 30 години изследванията върху ботаническите инсектициди имат огромен ръст. Комерциализацията на ботаническите инсектициди продължава да се развива с относително бързо темпо. Въпреки това, растителните продукти представляват само 5,6 от всички използвани биопестициди и по-малко от 0,05 от всички използвани пестициди. Виждате, че дяла на ботаническите продукти спрямо общия обем и брой пестициди е много малък все още. Наблюдава се нарастваща комерциализация на ботаническите инсектициди в Китай, Латинска Америка и Африка, региони, където социално-икономическите условия са довели до някои от най-лошите примери за отравяне на хора и замърсяване на околната среда с пестициди. Вероятно, растенията имат по-голяма стойност в развиващите се страни, където полезните растителни видове често са изобилни на местно ниво, достъпни и евтини. В много тропически страни полурафинираните растителни препарати вероятно са относително безопасни за потребителите и по-рентабилни от вносните конвенционални продукти за растителна защита. В страните от Европейския съюз ботаническите инсектициди са все още нишови продукти за използване, но с значителна пазарна възможност. От края на 17 век е известно, че много растения съдържат токсични вещества, които се избягват от насекомите. Те често са използвани в посевите като репеленти. Такива са лавандулата, ментата, цитрунелата, маточната, копешката трева, дафиновия лист и босилика. Още преди стотици години никотин се е извличал от тютюна и се използва като контактен инсектицид, а по-късно пиретрина от цветовете на пиретрум вид хризантема. Други примери включват азадирахтина, екстракт от индийското дърво азадирахта индика, лимонела от цитрусите, ротенон от дървото дерес елиптика, капсаицин от людите чушки и други. Днес разнообразието от известните химични защитни вещества при растенията е огромно, но най-общо те могат да бъдат разпределени в 5 основни групи – алкалоиди, терпеноиди, феноли, протеазни инхибитори,
и вещества, които влияят на ендокринната система на насекомите. Алкалоидите са сложни азотни бази с различна молекулярна структура, срещащи се в много растения. Те са сред най-известните токсини, използвани за защита от насекоми. Един от тях е никотина, съдържащ се в тютюна, друг е томатина, основен алкалоид в доматите. Колорадският бръмбър се отблъсква от съдържащите томатин тъкани и ако се храни, то се наблюдава смърт на бръмбарите. Колорадският бръмбър обикновено не напада доматите, но силно напада близко родствените картофи, които обаче не съдържат томатин. Терпеноидите са широко разпространени, изключително разнообразни структурно и функционално. Те функционират като атрактанти на опрашителите, но и като хранителни детеренти и като токсини. Гераниума здравеца, например, произвежда гераниол в венчелищата за защита от бръмбари. Кукурбитацините. Те са три терпеноиди, които се срещат в семейство кукурбитаце, типови, придават горчив вкус и играят ролята на хранителни детеренти за голям брой фитофаги. Други монотерпени, това е пинена, осигуряват защита на иглолистните видове от дървесиноиди и корояди. Сред най-важните феноли са флавоноидите. Изофлавоноидът рутенон, който се извича от дървото Дерис елиптика, се използва за промишлено производство на инсектициди. Други флавоноиди са ефективни хранителни детеренти, тъй като имат горчив вкус. Танините са полимерни фенолови съединения, които имат силни протеин-абсорбиращи свойства. Протеазните инхибитори потискат действието на протеолитичните ензими и намаляват количеството на белтъците, които могат да се разлагат и усвояват. От друга страна причиняват свръхпроизводство на храносмилателни ензими, което засилва загубата на аминокиселини. Като резултат, насекомите стават слаби, с потиснат растеж и накрая умират. В растенията се намират в големи количества, най-вече в семената и глобините, но се откриват и в листата. Растежни регулатори. Фитоегдизоидите са растителни вещества, подобни на егдизона, основен хормон при насекомите. Те са открити за първи път в корените на папрати. Фитоегдизиновото съдържание в някои растения е учудващо високо. Егдизонът и други егдистероиди също се появяват в много растения, най-вече като защитен агент, токсин или антифидант срещу неприятели. Екстракт от дървото Азадирахта индика вече се ползва и е регистриран в страната доста години. Продуктите за растителна защита на база активното вещество азадирахтин имат силно проникващо действие. Ларвите на неприятелите загиват няколко дни след третиране. Не са токсични за човека и топлокръвните. Установена е добра биологична активност на продуктите с активно вещество азадирахтин срещу памукова лисна въшка, прасковина лисна въшка, тютюнев трипс, памукова нощенка, обикновен пежен образуващ шакар и доматен миниращ млец. Продукти с активно вещество е екстракт от пиретрум, хризантема, хризантемум цинарадифолиум, пиретрин е активното вещество. Пиретрините са инсектициди, които действат основно при контакт. Характерен за тях е така наречения нокдаун ефект. Инсектицидното действие се характеризира с бърза реакция, хиперактивност и конвулсии при повечето насекоми. Тези симптоми са резултат от нефротоксичното действие на пиретрините, които блокират натриевите канали. Те са особено лабилни при наличието на УВ компонент на слънчевата светлина. Разграждат се бързо, което ги прави особено подходящи за използване в близост до полезни насекоми. Самите те са токсични спрямо полезните видове, но тъй като имат много кратко действие, могат да се съчетаят с внасянето на биоагенти. Установена е добра биологична активност на продуктите с активно вещество пиретрин срещу лисни въшки, оранжерийна белокрилка и трипсове. Портокаловото масло има добра биологична активност при трипсове и белокрилки. Доказано нематоцидно действие имат екстракти от чесън.
Ботаническите продукти са обнадеждаващи, както чухте, притежават редица предимства пред химичните. Те засягат само целевите ни приятели, ефикасни са в много малки количества, бързо се разграждат, осигуряват безопасна среда за живот и са без остатъци в храната. Когато се включат в интегрираните програми за борба с неприятелите, ботаническите пестициди могат значително да намалят употребата на конвенционални пестициди или да се използват при редуване и в комбинация с други инсектициди. Създават възможност за намаляване на общо прилаганите количества на химичните инсектициди и забавят развитието на устойчивост в популациите от насекоми. Растенията не са само храна за насекомите, но са източник на токсични вещества, които могат да бъдат използвани разумно, като продукти за растителна защита. От растенията с грижа към растенията. Биологическите продукти са съвместими помежду си и могат успешно да се комбинират. Овощните градини се събуждат за нов живот, но опазването им от болести и неприятели започва още през есента. Помислете дали вие направихте тези стъпки, които ще са от съществено значение за бъдеща реколта. Препоръчвам да се направи едно пръскане с карбамиден разтвор от 5-7% в началото преди листопада, в началото на 20-30% от листопада. Като препоръката ми е да бъде в обилно количество работен разтвор, да може до всяка една точка на короната на растенията да достигне работния разтвор и, разбира се, с отваряне на всички дюзи по пръскачките да обхваща и отпадналата част на листата по земята. Това е една превенция, която предварително запечатване на спорите преди да влязат в зимовъчна форма. На по-късен етап след листопада, на по-късен етап да направим първото медно пръскане с високата доза от 300 грама на декар. Това е важно, което да се спазва, и при направени тези две стъпки ние можем със си кажем, че сме направили превентивната растителна защита в овощната градина. Следващият важен етап от опазване на овощната градина е пролета, след първата резидба. Това е времето на пръскане с минерални масла, чиято задача е да направят покритие на кората по ствола на дърветата и да запечатат всички форми на неприятели, които през вегетацията биха нанесли сериозна щета. Идеята на които е ние да направим едно предварително запечатване и съответно да не могат да встъпят в активна вегетация. Следва и следващото медно пръскане, което също е задължително. При някои колеги така сме в противоречие дали то да бъде съвместно с приложимо с локално с минералните масла или самостоятелно. Лично моята препоръка е, ако имат възможност колегите земеделски производители, да го направят второто медно пръскане самостоятелно, но при невъзможност това може да го направят и съвместно. На следващият етап вече влизаме в това са така наречените нулеви пръскания до тук, преди влизането в активна вегетация, съчетано с резидбите, с минералните масла. На следващия етап вече влизаме в същинската резидба, че тя е в основата на залагането на добивите при овощните градини. Разбира се, при различните видове овощни, се прилагат различни формировки, но тук още, уважаеми колеги, вие залагате бъдещето на вашата реколта. Това са натоварване на съответно плодни пъпки, които трябва да се оставят, и разбира се, винаги в един резерв за предстоящи евентуални пролетни повреди от измръзвани и слани, които в региона към водните басейни са доста така характерни през последните години.